С ежедневната работа на полицаите от пътя за бързо реагиране Сигма ви запознахме през лятото на миналата година. Сега отново дежурим с тях, само че през нощта и не на мотори, а с патрулни автомобили. Тази вечер екипи на Сигма ще осигуряват специализирана помощ на две районни в столицата. Седмо, обхващащо основно ЖК Младост и Студентски град, и девето, на негова територия са кварталите Люлин и Обеля. Насочваме се първо към Люлин. По пътя обаче получаваме сигнал за катастрофа на булевард Стамболийски и Одрин. Ще ни кажете ли какво се случи тази вечер? Кой е шофьора? Ами, прибирахме се към вкъщи и малко след мола се карах бавно, понеже имаше коли, от лявата страна имаше трамвай и карах бавно, аз дори не съм спирала, просто намалявах и отзад се чу един удар и в първи момент не можах да преценя какво се случи. След това видях, че усетих се, че някой ме е ударил, слязох да видя какво става. Човека, не знам, според мен неадекватно реагира, защото отвори вратата, погледна ме, аз попитах какво става, не ме ли вижда. Той само така показа си главата, пак влезе в колата, след това седя, тръгна надясно, предположих, че ще я премести, просто да не пречи, защото отзад имаха коли и свиркаха. И в следващия момент нададе мръсна газ и си тръгна. През това време говорих с полицията, съобщих номера, казаха ми да изчакам и явно са го хванали. Чуха се сирени, предполагам, че него са гонили. В общи линии това, което момичета са казали, не е лъжа. Аз ги ударих и избягах, защото те спряха. Това е нагласена работа. От кого е нагласена? Не знам от кого е нагласена, но е факт, че не може на Стамболийски да се движи с 40-50 км в час. А колко трябва? Набиха спирачки и естествено аз спазих дистанция около 30 метра. 30 метра дистанция пазех. Бях с 50-60 км в час и се ударих леко в тях. Ма това не ви оправдава, че сте избягали от място? Абсолютно не ме оправдава. В същия момент аз спрях до тях, как момичета, как сте, и те казаха, ние сме добре. Викам, имате ли някакви претенции? Те казаха, не, нямаме никакви претенции. Значи това е нагласена работа. От кого е нагласена? Не знам от кого е нагласена. Те спряха, за да ги блъсна и после, имате ли претенции? За да ги блъсна? Претенции. Имате ли претенции? Няма претенции. Аз си тръгвам и после в уличката ме спират полицайите. Защо карате след като сте употребили алкохол? Аз съм пил 2 бири. Малко ли си? Добре, ако искате спрете тук някой на улицата в 7 часа след обед, няма човек, който да не е употребил 2 бири. Аз съм употребил 2 бири, да. Малко след пристигането на екипа на пътна полиция са извършени проверки с дрегер. Пробата на момичето е отрицателна. Мъжът обаче отказва дрегера. Не желае да се направи и кръвна проба. Той подлежи на санкция и за това, че е избягал от местопроизшествието, а документът му за правоуправление ще бъде отнет поне за 6 месеца.